Добре, след половин часово закъснение, с аудиото, съжалявам за забавянето. Така, днес ще си говорим за scripting languages и по-точно основните проблеми, които има в скриптовите езици. Аз тук съм си събрал малко неща, не да мога да ви нареждам по скриптовите езици, колкото си искате. Васил ще ни говори за SQL Injection. Аз само ще спомня някои неща. Първото нещо, което повечето хора са свикнали с скриптовите езици, е нещо наречено weak typing. Weak typing е нещо много удобно за супер начинаещите програмисти, защото дава възможност... Въведени една паралка. Какво? Паралка ти 8 кръпчета. И даже обърках. Така, сега, weak typing-а. Първият проблем с него е, че в програмни езици, примерно като в C, имате определени типове storage формати. Като например, integer, знаете, че integer съдържа 4 милиарда, примерно. Или от 2 милиарда, от минус 2 милиарда до 2 милиарда. Това е точно определен формат, целочислен формат. Имате floating point формат, имате character формат, имате точно определени видове формати, които казвате тия байтове трябва да са подредени по този начин и ние като го прочетем, като прочетем тази поредност от байтове, ще знаем, че това е целочислен формат, знаем как се работи с целочислен формат и продължаваме нататък. При weak typing-а идеята е по-тъпа. Програмиста изобщо не трябва да го интересува дали пише string в момента, дали пише число, дали числото е дробно или е цяло. Той няма за идея дали е отворил файлов дескриптор в момента или наистина в момента предава string към дадена променлива. Weak typing дава възможност ви да напишете каквото си искате и програмния език да го конвъртне за вас до някаква поредица от битове и байтове. Обаче, това води до някои проблемации. Първият проблем, свързан с това нещо, е, че примерно в C, където имате статични типове, нали, вие може да кажете, примерно, че може да кажете, че един определен тип байтове трябва да се чете по друг начин, примерно, pointer от integer pointer може да решите да го четете като character или обратното. Обаче, вие не правите conversion-а, т.е. ако кажете character A, да му видите integer репрезентацията, това не е да се преброи от нея, да се почне по азбуката 0, 1, 2, 3, 4 и така нататък, или по-скоро 1, 2, 3, 4 и да кажем, че това ни е първия character. Просто се взима битовата репрезентация на character A, т.е. това е излиза някакво число, което не знам какво е, но е някакво 16-битово число, което се записва и това ще ни е integer числото, което ще видим за A. И за всяка една буква така ще имате някаква последователност от битове, която ще има съвсем друго значение в целочисления тип. В weak typing-а това нещо, какво се случва, вие подавате някаква информация за променливата. Променливата казва, окей, аз не знам какъв е типа, който ще използваш, затова ще запиша някаква поредица от байтове и след това в зависимост от това какви оператори ми подадат от ляво или от дясно, програмният език ще реши дали това, този string да бъде конвъртнат към integer, към floating point, към нещо друго. И това води до някои странности в програмирането с weak typing, от гледна точка на това, че ако не знаете какво се случва при всеки един оператор, при всяка една функция, която вие подавате вашата променлива, наистина не знаете как точно работи цялото това нещо. По-нататък към края на лекциката ще се запознаем с точно такива примери, как някои хора много са се ядосали на програмни езици, като например PHP и JavaScript за техния weak typing и за техните глупости. В
изключително и пълно има глупости в тая насока. Така, weak typing е много хубаво нещо и в същия момент за мен лично най-лесният начин да се застреляш крака. Наистина, ако не разбираш какви са тия данни, дето слагаш променливата, наистина не знаеш какво ще се случи с тия данни. Съответно, предния път си говорихме за буфер оверфол и разни такива неща. Да, в скриптовете езици буфер оверфоли почти няма. Обаче, там те са заместени от точно тези проблеми с weak typing. Там тези са най-честите проблеми. Така, втория general проблем, който има с скриптовете езици е code injection. Докато при една компилирана програма, code injection е доста по-неприятна и трудна задача, в скриптовите езици ти можеш да пишеш на PHP, значи можеш да вкараш PHP код в чужд PHP код, ако си намериш вратичка. Същото нещо важи и за JavaScript. За първ път, когато аз се запознах с JavaScript, това беше език за дизайнер. За веб дизайнери, не за програмисти. Хората, които пишеха на JavaScript, бяха много по-такова ниско ниво. И там беше много лесно да намериш някакви security проблеми, свързани с това нещо. Съответно, code injection, аз тук съм го разделил на няколко различни вида code injection. Първото нещо ви е file inclusion. Представете следното нещо, отваряте един уебсайт, на този уебсайт му задавате само въпросителна, файл равно на един URL и това е пътя до вашия уебсайт, където вие имате едно txt. Това txt на практика не е txt, ами примерно е PHP код. Зарежете го на това URL на този сайт с въпросителната и по едно време вашия PHP код се изпълнява на чуждия сайт. Това нещо се нарича Remote File Inclusion. Следващото нещо е Evaluation. В някои случаи не можете да инклуднете целия файл. Обаче имате някакви много тъпи ситуации, в които вие на мястото на променливата файл изписвате следното нещо. Тук даже ще отворя един текстов файл за по-лесно, за да мога да показвам. Така. Значи първото с файл инклюжън е HTTP. Айде, как спише виктим? Няма значение. Така, файл равна http .com. Така, това ви е remote file inclusion. Следващия кейс ви е когато е тук е така, място на файла примерно има ден и е тук е така, вие слагате нещо от сорта на и плащате това нещо, изведнъж се оказва, че на този сайт, най-отдолу или най-отгоре, се появява PHP инфото, дъмпа на PHP инфото. Това е evaluation, code evaluation. Идеята е, че вие сте пратили един код, той не е верифайнат по никакъв начин, очевидно, от срещния сайт. И освен, че не е верифайнат, е сложен на най-хубавото място, там където вие директно имате контрол върху програмата. Това е evaluation. И не, вие се смеете, ама тия неща ние ги виждаме ежедневно. Ежедневно. Мога да ви викна някой път нашия security guy да ви разказва само хилядите рулове, които е писал, за какви глупости ги е писал. Така, следващото нещо е regular expression injection. Това тук повечето хора изобщо не го разбират. Кейс е изключително прост. PHP, Perl, Python, тия програмни езици поддържат нещо много хубаво, регулярни изрази. И поддържат една и съща в общи линии библиотека, Пърловската библиотека. Пърловската библиотека е изключително богата на функционалности. И една от тия функционалности е в регулярни израз, да може да евалюейтваме код. Та значи, идеята каква е? Вие казвате, искам да верифайна, да валидейтна юзер инпута на този клиент. Тоест, това, което му подава, това, което клиента ви подава на вашия сайт, вие как ще го валидирате, ами с регулярни изрази, никакъв проблем, точно с регулярни изрази ще го направим.
И съответно, вие слагате променливата с юзернейма вътре в един регулярен израз. Аз сега се представя, че този юзернейм е много приятно крафтнат да прави regular expression code evaluation вътре. Тоест там вътре има код в този юзернейм, който само когато го дадете на регулярен израз, който се пасва от PKR библиотеката, само тогава ще може да евалюейтне като променлива с някакъв код, т.е. ще можете да направите това, което направихме преди малко с evaluation на code evaluation вътре в чужд application. Само, че ние вместо да... Ние тук се възползваме от некадърността на човека, където е писал валидациите, защото той не е знаел, че пълската библиотека, която неговия програмен език използва, позволява такива богинки, да го наречем. Което е много неприятно, защото наистина аз съм сигурен, че едно 50-60% от хората, които пишат регулярни изрази, изобщо не знаят, че такива неща съществуват. И факта е, че повечето хора наистина се ограничават до много малък събсет от регулярните изрази, което е напълно достатъчно, стига да не са хората, които пишат валидациите за юзер инпута. Така, следващото нещо е float file inclusion. Какво се има преди с това? Ами, кейса е пак, темата е тук е така, само че тук е малко по-различно. Темата е тук е така, базирана на вие тук трябва да подадете някакъв път. Примерно, обикновено тук пътя, да кажем, vp include dems, примерно sunny. Не. И това нещо какво е? Това е променлива, която се слага вътре в някъде в кода и се билдва пътя до файловете, които се използват за темата на нашия уебсайт. Т.е. оттам ще се вземат картинките, оттам ще се вземат CSS-и, оттам ще се вземат JavaScript-ове и едно от интересните неща тук е вие да подмените този път. Това клиента го подава на вашия уебсайт. И вие, тъй като го контролирате, защото вие сте клиента в този случай, вие просто го променяте това нещо и на негово място какво слагате? Хоп! И тук е така, слагате следния интересен път. ETC, password. Някакви подобни такива неща, с които то ще тръгне да търси там картинки. Вие можете да си играете така и базирано на тая атака да намирате чужди файлове там. Да отваряте файлове, които не би следвало да отваряте. Имам преди теса на друг юзър. Има всякакви такива вариации на промяната на пътя. Това са само вариации. Тук изобщо няма да описваме всичките, защото невъзможно е. Горе-долу на година излизат от порядъка на 40-50 хиляди на CV-та, от които тези, които получават истински CV номер, са стигнали вече 8-9 хиляди CV-та за година. CV е Common Vulnerability... Ето, какво беше, Василе? Entry, може би. Добре. Идеята е, че има няколко асоциации, де се занимават да каталогизират проблемите със сигурността. И CV е номерче с годината, кога е намерено и номерче на самия проблем. Много готино, обаче толкова много на година представлява много голям проблем за хората, които са от другата страна. Следващото нещо е Path Traversal. Path Traversal е частен случай на Fault File Inclusion. Идеята е, значи с Fault File Inclusion вие инклюдвате някакъв чужд файл в този application, само че не вие доставяте този файл, а той трябва да бъде на сървъра там, където работи application. Обаче вие имате контрол на и да се опитне да му казвате какви файлове да ви инклюдва. В случая, примерно с пасвърдато, той ще се инклудне, може да го инклуднете на място, примерно на CSS и ще го видите като текст нещо. Случва се такива неща. С Path Traversal идеята е да се разходите по директориите на сървъра. Все едно пишете LS
Само, че този LS на практика ви е през Web Application, не е толкова convenient на конзолата, обаче вие просто всеки път задавате параметър, пак по същия начин, както е тук е така с темата, не е даже подобен параметър и това нещо ви дъмпи на екрана по някакъв начин контента на директорите, в които влиза. Много приятно, защото така може да видите какви файлове има, по някой път, в зависимост от самата атака, може да успеете даже да видите и какви пермисии имат тия файлове и посредством други некадърности, защото ако има пафта върсъл, най-вероятно ще има и някоя друга глупост на този сайт. Със сигурност ще има нещо, което да искате да погледнете още допълнително и няма да е много дълго, не повече от ден-два и вие този сайт може би ще го олнете. Какво имаме предвид? И ще можете да му подмените целия контент, да му дъмпите базата, това нещо, което съобщават по новините, ами тук едни кредитни карти ги взеха. Еми то така се случва, нали? Ето е това нещо, най-често първото или второто се прави и всичките кредитни карти магически отиват на моя сървър, някакси магически, аз нищо не съм правил, един реквест, аз не съм виновен, те сами дойдоха при мене. Така се получава обикновено и в този тип атаки. И с криптовите езици много неприятни ситуации в тая насока, само да пуснем и че го забравих. Така, скриптовите езици са много неприятни в тази насока, поради простата причина, че те дават много лесен entry point, много нисък entry point за да почнете да програмирате. Дават ви всякакви възможности и в същия момент обаче хората, които сядат да пишат на тия програмни езици, изобщо не се замислят какво пишат. Те казват, аз пиша и тая логика, а пък то какво има вътре, как работи. Те са над тия неща, повечето, които започват с скриптовите езици. Хората, които се занимават с скриптови езици, примерно 2 и повече години, които се интересуват наистина, почват да разбират какво точно са направили зле, осъзнават колко некадърно са писали първите 1-2 години и почват да мислят как да дигнат левела, така да не се случват тия глупости. Така, следващото нещо са SQL injection-ите, преди да дам думата на Васил само, защото аз това нещо не го видях в неговата презентация, това разделение. Не е така. Не съм мислял как се използва. Добре. Идеята е, значи той ще ви покаже повече за самия SQL injection като атака. И моята идея тук е да ви кажа какво се прави, защо правиш SQL injection. Първо, SQL е Structured Query Language. Идеята е, че вътре имате някакъв сървър, в който хората си държат, наричат го база данни, държат си данните. Обикновено това са юзери, пароли, имейли, кредитни карти и така нататък. Все интересни неща. Съответно, някои от тия неща ние бихме искали да ги видим, като например имаме ли 2 или 6 предната година от предния семестър. И сега тук започват интересните неща. Сега, не само аз дали имам тая оценка. Я видим съседа, съседката, така нататък. Те как са с оценките? Също да видим той професора, кой е правил тая година. И все пак го е записал някъде в тая база данни. Дай да видим кой е правил. Следващото нещо е, първото е Information Leakage, не е взимането на данните, на практика странични данни, които не са ултра важни, но вадят някаква информация за това как ви работи сайта, стават такива SQL injection, при които те, примерно, могат да ви кажат версията на SQL сървъра ви, версията на фреймворка, който използвате, примерно каква криптография се използва за паролите, някакви такива неща, това е Information Disclosure. Disclosure of Stored Data вече е нещо, което вие повече се интересувате. Юзера, паролата, имейла, телефончето, ако може снимката на мацката, няма значение. Така, някакви такива по-важни неща. Следващото нещо вече е най-интересната част тук. Представете си, че добивате достъп до базата данни на FMI и тук на SUSI и изведнъж идва времето за сесия. На вас не ви пука. Отивате, намерили сте проблема и експлойтвате го. На вас ви пишат двойка,
Обаче се, това е, магически се появява една четворка, примерно в Суси. Не, не сме алчни. Така. Следващото нещо е байпас на авторизацията. Мен лично това най-много ме е блазнило, когато атакувам някакви неща, по е простата причина, че просто съм любопитен, искам да видя какво има вътре. Не, но ме интересува другото, обаче какво има вътре, не знам що, така чувъркам. И идеята е, че за да можеш да видиш вътре, трябва да имаш или юзер, или парола, не така. В някои случаи, тъй като това нещо се верифицира срещу базата данни, и ако сме достатъчно кадърни, може да напишем string, който да прецака, не, когато подаваме юзера и паролата, това, което ще ни покаже Василс малко, може да се направи така, че базата данни да върне, да, това го има, въпреки че, или не, това му е вярната парола, въпреки че вие може и парола изобщо да не сте изпращали. Не, някакъв такъв трик. Това, идеята на този тип SQL Injection е просто да ви вкарвате в системата, вие не можете да променете нищо, нищо не сте видели от базата данни, идеята е да ви вкара като някой друг, като някой, който има достъп. От тази нататък вече няма нужда да правите SQL Injection, вие що вече имате достъп, няма проблем, просто ще използвате интерфейса. Така, по принцип, не, освен атаките, свързани с SQL Injection-ите, има и малко защити. Мисля, че видях слайдове за защита, не, при тебе. Така че от тук ще дам думата на Васил. Ако ми си почта, че обдегна последния слайд. Тъй... Е, па вика, че няма. Чистихто на мастовете, че? По-сефи от това. Окей, ще го разкажа това. Може да се спиша тоже, като е. Така, добро утро. Значи, SQL Injection-а е нещо, което не трябва да го има и което е една от най-често срещаните все още атаки. Проблема е следния. Всичките хората си говорят с бази данни. Вече хората имат нужда от бази данни, за да се държат в тях информацията. А SQL, както, значи SQL е истински език за програмиране в точно линия. То си е Turing Complete, с него може да спрят всякакви огромни мизери. И той е в момента де-факто стандарта човек да си говори с базата данни. Едно време, в един доста по-лоши времена, за всяка база човек трябваше да зареди специфичен модул, на който да казваше с неговия си интерфейс, направи това, направи това, направи това, по някакъв начин. Докато сега в общини хората директно използват SQL, за да си говорят с базата. Така, извади ми по този магически начин някакви такива данни и тя ви ги дава. И може да ви върши голяма част от работа, например, може да ви сравни две таблици, което няма нужда да го правите вие сами. Повечето бази данни го използват и в почти всички езици за програмиране има драйвери и някакви варианти да го използват. Това си говорим, че всичко, което се води база данни и не се води NoSQL, включително някаква част NoSQL има нещо подобно SQL в себе си като език за комуникация. С изключение на едни много по-загубени хора, които използват JavaScript за език за комуникация и които имат свой сет от проблеми. Повечето хора използват, повечето софтуер използва SQL. И ако някога пишете каквото и да е приложение, има огромен шанс да ви се наложи да ползвате някакъв SQL. Така, аз тук съм дал пример за код. По някаква причина не го цветя. Да, примерите, които съм дал с PHP, защото... Това е следващия език, който почваме от утре. И защото на този език ми е лесно, може да се напише много кратко това нещо и да е ясно. Този код въобще ни поправи. Взима от get променливи, няма значение, от някакви променливи, които съм подадени username, парола и пуска една заявка към MySQL, която казва, кажи ми колко потребителя има с такъв username и с такава парола. Мисля, че това е съвсем очевидно. Най-важната част, този код е коментара. Са, нормалното изпълнение, подавате му user admin парола TMP, то прави заявката, всичко е наред. Като изучим, че ви е некриптирана паролата и така. Но това са подробности. Обаче може да подадете и това е за парола. И се получавате това. Какво ще върне тази заявка? Според вас?
това винаги ще ви върне поне един ред. Тоест, ще ни върне винаги, че има един ред, който среща админ, на който или паролата е празна, или отговаря на това, че нищо е равно на нищо. В SQL нищо е равно на нищо, нали? Можеш да напиша тук между другото едно. Можеш да напиша едно равно на едно, обаче трябва по някакъв начин да затворя кавичката. Затова това е по-удобният начин. И това е такъв лесен начин, такъв тривиален начин човек да се възползва от SQL injection. Разбира се, има по-лесен начин, по-интересен, интересен нещо, което мога да се направи. И даже затова има един любим комикс по темата. Вие наистина си кръсили си на Робърт, затваряща кавичка, скоба точка и запитая, drop table students. Little Bobby Tables. И между другото, може да видите, да, някои хора го правят това с номерата си на колите, в смисъл слава точка и запитая нещо си. И кавичка. Та, това е, има комикс за това vulnerability и продължава да се случва. Това е възможно, защото ние реално примерно пишем на два езика. И ние използваме някакъв начин да пишем автоматично от нашата програма език, код на, друга програма, на друг език за друго място, което да се изпълнява там. Ние и разбира се, входните данни се валидират само от хора, които си нямат друга работа. И освен това, не е ясно колко специални символа има в базата, смята, че съществуват реално погледнато. Съответно, това са, по принцип, това са в общи специалните символи. Значи, коментар е две тирета. Това съм го пропуснал. Коментар е две тирета в SQL, което също може да се използва с някакви забавни цели. Например, да вмъкнете коментар някъде по средата на лоер условието и то там татък нещо да ни провери. И всеки такива прекрасни, весели неща. Единични кавички се използват за ограждане на стрингове, двойни кавички се използват. В някои бази важат двойните кавички. Точка и запетаята за край на заявка, за може да направите нова заявка и новия ред. Има всеки огромни глупости в някои бази. В смисъл, това е проблема. Аз мога да ви обясня как стои въпроса с MySQL и до някъде и с PostgreSQL, но всичките бази имат свои собствени извращения. Те, че това е идеята, какви са символите, но това не е изчерпателен списък. И най-лошото е, че изчерпателният списък може да се намери основно в кода на базата данни. Не знам дали някой от вас е отварял да чете LibMySQL или нещо подобно там сорса на MySQL, но е написано ужасно. Ето, значи от решенията имаме, например, филтрация. Може да изтрием всички символи, които ни харесват. Които обаче понякога са валидни. Има хора, на които в името им има единична кавичка. Това са съвсем истински хора на този свят. Те имат право да се казват по този начин. За съжаление, трябва да си го намеря. Някъде има един страхотен артикъл по темата предположения на, за имената на хората, които не са верни. Това е едно от тях, че в имената може да пишат с ASCII символи, имената може да пишат с безстранни символи, се оказва, че в имената на хората има ужасни неща. Хората имат две имена, хората имат до три имена, хората имат до пет имена и нищо от това не е вярно. И тирето е хубаво име. Да. Това ще го намеря и ще го пусна някъде в форума. Значи, най-просто решение е просто да ескейпнете. Backslash се използва за ескейпване. Всеки символ, който смятате, че е лош, слагате един backslash пред него, включително на самия backslash, и това в общи ни, това е нещо близко до това, което прави база. Нито едно от предите две не е добре. Както как вие няма значи да знаете базата какво си мисли. Освен да четете кода се променя. И освен това никой не знае базата как е писана и с кой крак. Това е в общи линии правилният начин. Аз в PHP. Аз като пиша такива работи, по принцип си пиша една функция с по-кратко име от това. Защото MySQL Real Escape String, значи има MySQL Escape String, има Real Escape String. Сигурно има Darryl Fink Escape String. Нали, може Darryl Escape String да се покаже и така нататък. Който
включително да взема конкретния connection за базата и гледа него, защото вие може да имате няколко connection към различни бази и те да имат различни параметри и различни енкодинги и различни идеи за нещата. Затова това е в общи линии един от правилните начини да се напише този код. Това е по-хубав начин, въпреки че иска доста иска повече код. Това е тренеричните припернати заявки. Идеята на припернатата заявка е следната. Вие казвате, моята заявка изглежда ето по този начин. И аз ще променям в нея само тия две неща, които са стрингове. По дефолт са стрингове, затова тук не си речи, иначе ще има още един параметър. И това е хубаво да си го видите как точно работи във всеки език, който използвате. Това компилира заявката и казва, в тази заявка има две места, на които се подават параметри. Тоест, базата си смята, заявката знае, това е заявка номер 8 за този connection. И да ви му кажете, заявка номер 8, първи аргумент този, втори аргумент той. Изобщо, потребителските данни, които виждате тук, не влизат, не се парсват от базата като възможна част от кода, който тя трябва да изпълни. Те директно си влизат като параметри. Като един от бонусите на припернатите заявки е, че ви забързват работата с базата, понеже всеки път, като подадете заявка към базата, тя трябва да я сметне. В смисъл, трябва да я компилира до нещо си, което тя разбира. Съответно, ако правите това нещо, това се случва само веднъж на всеки connection. Това е много, много хубава идея. Така, и най-модерният начин. Модерен, защото навлязоха езици, в които хората едва му се оправят със самия език и затова не учат и SQL, като Ruby. И Java. Тия езици имате, всъщност ORM има за всеки език, това е Object Relational Mapping, не е модел, Mapping. Скоро ми направиха забележка. Това е някаква библиотека, която се грижи сама да ви пише заявките. ORM-ите са по няколко типа. Например, Active Record в Ruby, който му казвате, ей така ми изглежда структурата, то се грижи да ви създава база, таблица, да му кажеш, например, да си попълните рекорда и му кажете Save, Load, намери ми специфичен рекорд, всякакви такива неща, което за някои хора е по-удобно. По-сложни неща се правят по-трудно с ORM, в смисъл ORM може да пази от някои неща и за някои да е по-лесен, но за по-сложните неща е много мъчителен. И разбира се, това е лошо, в смисъл не е хубаво някакво среща да го ограничава, и понеже някои ORM ви дават възможност да си пишете сами заявки. Като в писането сами на заявки имате същото количество проблеми, които писах току-що. Да, има допълнителен проблем към това, че ORM-а се усеща, например, че ви сте казали, окей, това са данни. И той ще ги ескейпне и ще ги направи правилно. Обаче, и това, което го има в дейтната презентация, обаче, например, това беше някакъв Ruby SQL-ски ORM, той, ако имате order by clause, т.е. ако му кажете върни ми тия резултати и ги подреди по този начин, няма да направи абсолютно нищо с това, което слагате в order by. Т.е. вие, ако слагате в order by потребителски input, оттам може да си генерирате сами SQL injection. Т.е. начините са прострелете в кръка са много и много, много забавни. И това е в общи SQL injection. Практическото му приложение, т.е. атаки върху SQL Injection е забавно сами да си направите. Ние не препоръчваме да го правите върху сайтове на факултета, оттам нататък. Както видяхме, държавна администрация са много полезни и отзивчиви в тази насока да ви предоставят места, където да тествате подобни атаки. Показват се сериозно последните месеци. Така. Да. След това имаме някои странни неща, свързани пак general issues с криптовите езици. Основното нещо е начинът, по който те се екзекютват. По принцип, имате два типа deployment на уебсайт. Тъй като скриптовите езици се използват основно за някакви уебсайтове. Затова са разпространени най-много. Първоначално
имате няколко начина да ги екзекютвате през web. На системата, не на един Linux или на един Unix, нормално скриптовия език ще му стартирате интерпретатора, ще му подадете един файл и ще се екзекютне съответния файл. Съответно там или това нещо го направите по root и вие ще знаете какъв е в това файл и какво прави, или ще го направите като нормален потребител и там вече е нормалният потребител да си е мислил какво е екзекютвал или не. Проблема идва, когато вие дадете достъп на неавторизирани хора да екзекютват разни файлове, както е web. И правите си един уебсайт и там вече няма значение сули, пули и циганчето от махалата. Всеки може да отвори, да набие URL-а в браузъра си и да отвори вашия уебсайт. Съответно и да зареди в вашия интерпретатор код. Сега, начинът за екзекюшън на този код е интересен. Имате едно нещо, което е сертифицирано, да го наречем, в RFC 3875, това е 94-5 година, Common Gateway Interface Manager, което е един много прост протокол, който казва, когато стартираме интерпретатора, ние ще си отворим инпута и аутпута, и когато приключи аутпута, интерпретатора затвори аутпута, ние знаем, че е приключило предаването на данните. Започваме предаването на данните с един определен хедър, който казва контент тайпа ми еди какво си, т.е. аз веб сервера сега ще получава еди какъв си контент, а пък когато стартираме интерпретатора, му казваме ти сега ще получиш еди какво си, като това нещо му го предаваме в environment-а на процеса, който стартираме. Оттам нататък нищо друго не се дефинира, освен да и няколко специфични хедъри, за които няма ви обяснявам. Това, което нас ни интересува от гледна точка на сигурността е първото нещо е тайм-аутът. Тъй като Common Gateway интерфейса казва имаме input, имаме и output. Input-а идва input-а за интерпретатора идва от web сервера. Output-а от интерпретатора отива като input на web сервера. И така, тия два канала на практика са ни интересната част. И за импута към интерпретатора нямаме тайм-аут. Обаче за аутпута от интерпретатора имаме тайм-аут. И този тайм-аут, ако натварим достатъчно интерпретатора да смята супер много, ще го стигнем. Няма как да не го стигнем. И ако можем да направим нещо, което да накара интерпретатора да смята супер-супер много, както предния път Васил обясняваше за принтерето цяла седмица смята в биткоини. Това нещо, ако решите да го направите на бекенд скриптчето, което се изпълнява през CGI, вие ще забавите много екзекюшена. И този тайм-аут е проблемен поради една причина. От другата страна, web сервера чака нашия CGI да приключи. А web сервера няма безкрай наброй child процеси, с които да сервизира заявки. Тоест, вие ако намерите един начин, един единствен начин, с който вие да забавите една заявка, достатъчно, че да ви върне грешка от web сервера, че е тайм-аут на CGI-а, вие само трябва да повторите това нещо, примерно 1500 пъти, успоредно, и след това да чакате примерно 60 секунди, да го повторите пак 1500 пъти. То web сервер никога няма да може да сервизира нито една повече заявка от това, което вие му изпращате. Това нещо нарича denial of service. Това е първият проблем, който ни интересува от гледна точка на сигурност, защото това е сериозен проблем. Вторият проблем е как точно се стартират самите файлчета. И тук имате две части. Едната е, имате един единствен сайт на този web сервер. Тогава е малко по-лесничко. И по-големият проблем, това, което shared хостинга, вие като си купите един хостинг, примерно от HostBG, ICN, там, който си искате, и купувате си един хостинг, те ви дават едно акаунче, вие си качвате там файлчетата и след това тия вашите файлчета са една директория в страни от файловете на някой друг. Разбирате ли? Съответно, много близо от вашите файлове има и чужди файлове. Как ще направим така, че вашите файлове да не виждат техните и техните файлове никой да не виждат вашите? На вас не ви пука дали виждате вие чуждите. По-често на вас ви пука дали някой вижда вашите файлове. Няма да е много яко да изпратят голите ви снимки някъде на някой приятел, те на купонче. Да. Така,
Та, тук има няколко начина, като аз... Те са основните, има вариации на тия, базирано на тези има вариации. Първият вариант е директно. Какво означава директно? Имате веб сервер, то веб сервер по някакъв механизъм отваря, стартира интерпретатора и му казва на този интерпретатор, зареди и този файл. И след това нещо, интерпретатора продюсва някакъв output и ви го дава на вас. Това е директно. Проблема с това нещо е сигурност. Web сервера стартира този интерпретатор със собствения си юзернейм. Тоест абсолютно всички уебсайтове, когато използвате този метод за стартиране на CGI скриптове, се стартират с един и същ юзернейм. Тоест ако един файл има достъп до едни файлове и директории, всеки друг файл също има достъп до същите файлове и директории. Не, може да не ги вижда директно, но има достъп да ги отвори, да ги прочете, за да може да ви ги сервизира. Ясно? Не, изключително просто. Тоест, този вариант е единствено смислен, ако имате един единствен уебсайт. И дори тогава пак не би го препоръчал. Вторият вариант, не, хората са осъзнали този проблем. И второто нещо се нарича SUEXEC. SUEXEC е една бинарка, която е set with root. Тя е направена така, че да може да се изпълнява единствено от юзернейма на веб сервера. Примерно, настроите си веб сервера да рънва с юзер пешо. Тогава SUEXEC е направен така, че единствено юзер пешо да може да стартира тази бинарка. Никой друг юзер не може. Причината, ако някой друг юзер може да го направи, той може да стане всеки един друг юзер. Идеята на SetWidder е, че когато стартирате програмата, тя веднага става root. Веднага. И от тази нататък тя трябва да е написана кадърно, така че след това да се дропва привилегиите. И на тази бинарка вие подавате юзър и група, към които искате да свичнете. Вие сте стартирали програмата, тя става root администратор. След това с параметрите, които сте подали на командната линия, командната ги парсва и казва, окей, трябва да свична до този юзър, до тази група. Свичва си, премахва си рутските привилегии и чак тогава изпълнява вашия... вашия интерпретатор с подадения файл, който вие сте искали да стартирате. Тук това е доста по-секюр, от гледна точка на това, че всеки път, когато ви се екзекютва нещо, вие го екзекютвате само с контекста на този юзър. Това презентацията тая вече има качена на сайта. Така. Сега, SUEXEC тук ви дава тази сигурност, обаче има един друг проблем. Представете си, че вие си сваляте някаква рандом веб програма от интернет. Тая програмка трябва да може да и качвате, примерно, форумче. И на това форумче трябва да може да си качвате вие картинки. Тия картинки ще се качват в една директория. Тая директория, най-вероятно, ще бъде с пермисии, така че всички да могат да пишат в нея. И освен, че могат всички да пишат в нея, всички трябва да могат да четат от нея. И въпреки, че SUEXEC ви казва, че вие ще екзекютнете този скрипт в контекста на един определен юзър, който може да не може да пише в всички директории, обаче вие, ако сте си направили във вашата си директория, директория, която всеки може да пише в нея, има начин тя да се намери. Вариант 1 е кофти пермисии директно да се види. Вариант 2 е, ако са хубаво направени пермисиите, съответният атакуващ просто да научка. Да изброи една след друга всички директории, които А, АБ, АЦ, АД и така нататък, да изброи и да намери директорията. Само, че хората си мислят, че да, това е много трудоемко. Да, ама вие сте пуснали уебсайт, който е публично визибъл и ползвате General Purpose, да го наречем форум, който не сте написали вие. Съответно, човек атакуващия, за да може да намери вашите файлове, единственото нещо, което трябва да направи е да отиде да си свали същата версия на вашия софтуер, да види как се казва директорията. Съответно, тогава даже няма нужда да научва. Директно може да каже, в тази директория вътре има ето такава директория, в която аз мога да чета и да пиша всички файлове тук. Сега, това е много красива атака и SUEXEC изобщо не ви спасява от нея. Защото юзера, който си е направил форума, се е съгласил, че всички трябва да пишат в тази директория. На практика него не му трябва.
Просто веб програмистите, които са писали софтуера, не са имали достатъчно акъл и е факт, че повечето все още нямат достатъчно акъл, за да го направят това нещо. И директориите са world writable и world readable. Инсталацията може да протече по-добре. Така, този вариант е много красив. Не, очевидно, security-то е на по-високо ниво, но не е достатъчно. Следващата стъпка е Churl. Churl-та, идеята му е много проста. В Linux всичко започва от слеша, това е основната директория и всички процеси, които стартирате, виждат тази основна директория и директорията е навътре. А сега си представете, че можете да смените слеша за даден процес, да е някъде по-навътре. Когато го смените така, той няма да може да види по-годните директории. Това е смяната на рутската директория. Това е много готино нещо. Малко имплементации правят Churl. Има суекзеци, които правят Churl. Има такива, може да намерите код в интернет, който освен че свичва юзър ID-то, сменя и рутската директория. Когато направите това нещо, това е много готино и ви дава много по-голяма сигурност, даже от това по-голяма сигурност трудно може да добиете. Вие казвате, този процес ще може да вижда само файловете, които са по-навътре от тази директория. Това е много хубаво, обаче има проблеми свързани с него. Първият проблем е, че ако вие трябва да екзекютвате в тази, не след като черутнете, ако трябва да екзекютнете някаква бинарка, то вие трябва да имате всички библиотеки, за да може тази бинарка да тръгне вътре. Което си е много играчка. Моята фирма с това занимава, знам. Второто нещо, ако не ви трябват не ви трябват някакви библиотеки, бинарки вътре в черута, имате друг проблем, който е свързан с това, че когато един процес черутне навътре, той не може да излезе навътре. Освен ако направите някакви хакове, така че и атакуваш също да може да излезе навън. Разбирате ли? Съответно, имате или затваряте този процес и след това, след като мине този request, директно се отказвате от него, или правите акаунтинг за всеки един процес, кой къде е черутнат, за да знаете, нали, къде да, на кой процес да задавате следващата заявка. Какъв е проблема? Сега ще ви го обясня, защото най-вероятно не ме разбирате тук. Сега, кейсът е следния. Имаме следната директорика, home, пешо, и тук е така, имаме www, и имаме index.php. Също имаме home mesho www.index.php. Сега имаме един Apache web server, който в себе си има няколко child-а. Е така. И сега да кажем, че първият е влязъл в пешо, вторият е влязъл в мешо, третият е влязъл в пешо и четвъртият е влязъл в пешо. Така. Ситуацията е следната. Ако дойде web request и този web request бъде сервизиран от Mesho, обаче трябва да се отвори ето този файл. Когато рутската директория на този процес е ето тази тук, той няма как да види home page. Разбирате ли? И този акаунтинг се оказва доста проблематичен. Има много малко имплементация, доколкото знам, три, които правят подобно нещо. И този акаунтинг е неприятен по принцип. Освен това и ресурсоемът като цяло. Така, този проблем е с черута. Има решения. Едното е SUPHP. Има решение за черутът environment. За Perl, Python, Ruby не съм сигурен, че има подобни хубави решения. За съжаление. Следващия ви трик за стартиране на вашия скриптов език е да стартирате едно демонче. Какъв е трикът? Тук вече можете самото демонче, секунда само, за чарулта, още нещо искам да спомена. Има и друг начин за чарултване. То е, ако искате да пуснете за всеки един уебсайт по един уебсървър, можете целият уебсървър да очарутнете в дадена директория, да му смените рутската директория и така всички файлове, които този уебсървър отваря, веднъж след като е стартиран, винаги ще се намират само в тази директория. И
Тук, ако имате малко сайтове на една машина, можете да си позволите за всеки един уебсайт да пуснете по един уеб сървър, няма никакъв проблем. Така ще работи и е секюра. Няма проблем и е лесно. Това е много по-лесно от другите начини за чудотване. Така, следващото нещо са демоните. Идеята е, че проблема с годните три метода е, че всеки път, когато искате да стартирате вашия web application, вие трябва да заредите интерпретатора. И, примерно, не съм толкова навътре с другите интерпретатори, обаче PHP-то вече заема около 150-200 мегабайта само за да се стартира самото то. Без да даваме вашия файл, който ще се обработва, разбирате, още не сме почнали да работим. Това означава 200 мегабайта. Това му е за ръмта. Освен това, по принцип, това е бинарка, която е зависимост, какво сте сложили вътре в нея built-in, вие между 60 и 80 мегабайта. Ако имате и допълнителни модули, не сте решили да бъдете така щедри към програмния език и сте компилирали всички възможни модули към него, очаквайте нещо от порядъка на 350 мегабайта, 400 мегабайта, които трябва да прочетете от хард диска. Абсолютно всеки път, когато отваряте едно PHP-нце. Така, това е очевиден перформанс проблем, не знам на вас дали ви е очевидно, за мен е очевидно, не, че ако трябва да чете 100 мегабайта 100 пъти в секунда, няма да бъде много красиво. И не, доколкото Linux може да оптимизира това нещо, пак не е хубаво 100 мегабайта да се опитваш да ги четеш, да ги обработваш. Освен това, нали, RAM usage и така нататък. Затова има друг трик. Пускате едно демонче, интерпретатора става демон. Какво представлява демона? Ами една програма, която не умира. Просто, най-просто казвам, тя не умира. И това демонче има един UX domain socket, на който вече вашия web сервер се възва към този интерпретатор и му казва: ми отвори този файл, интерпретирай го и ми кажи какво е станало. И това е идеята. Сега, това нещо можеше да говори CGI протокола, обаче CGI протокола има някакви изисквания, които не могат да бъдат спазени с този метод. Затова се измисля урязан CGI протокол, който се нарича Fast CGI, което последните години му казват само FCGI. FCGI е нещо, което се ползва вече стандартно, само че идеята там каква е, имате демон. Той демон не може един процес да ви обработва всички заявки, очевидно, както и web сервера не е един процес, който да ви обработва всички заявки. Имате един процес, баща ред се грижи да ражда много деца и този родител, така добрия раждач на деца, той се грижи само да поддържа някаква определена бройка на деца. И когато не ви стигат, той ражда повече. Когато сте родили повече, отколкото ви трябва, той убива някое друго, защото не му трябва. Не, почти като цигнете. Така, демончето можете да го чарутнете, което е готвено, повечето поддържат някаква такава функционалност, а дори да не поддържат с Linux или Linux чарут командата, не е никакъв проблем, вие да си го чарутнете сами. Така както го направите, за всеки един юзър можете да пуснете по един такъв демон. Проблема обаче става следния. Не представете, че имате 100 юзера на машината, от тия 100 юзера имате 3, които много често им се отварят сайтовете и останалите 97 се отварят примерно веднъж на седмицата, веднъж на няколко дни и изобщо непопулярни сайтове. Ако вземем за пример, че един PHP процес изяжда 100 мегабайта и ние пуснем по 10 за всеки един юзър, изведнъж се окаже, че ние вместо да даваме ресурси на тия, дето се използват уебсайтовете, ние ги пилеем за тия, дето я дойде някой на техния уебсайт, я не. Тоест, от гледна точка на сигурност, нас не интересува ресурс usage на тия неща и ни възможността да изпомпаме всичките ресурси на машината доста лесно по този начин. Защото все пак трябва да има поне по едно процесче за всеки един от уебсайтовете, да има работещо поне едно процесче, да се визира един реквест, че дойде. Той може да дойде тази седмица, може да дойде другия месец, ама трябва да имаме едно ден да го чака. И в тази ситуация за момента няма добри решения. Просто нямате
малко са хората, ето работят в моя бранш, където да имаме нужда от решение за Fast CGI демон, който да може да свичва юзери, да чарутва и така нататък. И тия неща, така както гледам, само ние си пишем подобни глупости. Другото са ви FPM. FPM е друг вид, друга разновидност на Fast CGI протокола. Само че там идеята е, че вместо да се занимавате с input-output-а като цяло, вие си правите просто един TCP connection или един Unix socket и вие дефинирате как вече самия протокол за предаване на данните е малко не чист текст, както е в CGI, Fast CGI. PHGI и WHGI. PHGI е за Perl, WHGI се използва за Python обикновено. Аз съм виждал с PHGI да се пуска и Python, но не, зависи. Тези са просто разновидности на CGI протокола всичките. Дават ви възможност да дефинирате environment ви, които по някакъв начин се пасват от програмния език и ви създават някакви променливи. Така, тия всичките неща имат и друг security проблем, то е ресурс лимитът. Представете се сега, че пуснете един процес, пак казахме, всеки има достъп до вашия уебсайт, без значение. Пуска се един процес и този процес, за да продюсне HTML за вашия сайт, му отнема 2 секунди. И сега си представете, че Google стига до вашия уебсайт, техни Google боте, и не сте си настроили нещо с там Google, какви tools бяха там, да не ви кралва много така агресивно. И представете си, че вашия уебсайт сте го сложили на едно Raspberry Pi, което там на 6 Hz, горкото с 512 мегабайта RAM, идва Google с 200 реквеста в секунда. Разберете ми, не може да хендълва повече от 24, но да кажем не, той идва с 200 и почва да намаля, но постоянно се вилза с максимума, докато е стигне това, което вече е вашия резултат, с който вие можете да му давате. Но през това време, той докато намаля, вие дори не можете да отворите това Raspberry по никакъв начин. И сега това, ако го скелнем малко и вземем на един хостинг сервер, където вие си хостите примерно 100 уебсайтчета, и тия уебсайтчета няма никакъв проблем, не, всичко е 6. До момента, в който маркетинга на една от фирмите, които са собственици на този сайт, не са направили някаква невероятната реклама и изведнъж този уебсайт я отива в DIG, я отива в Slashdots, я на CNN, някъде ето просто хората ще кликнат да видят. Не. То по един човек, ама колко милиарда човека. Не. И изведнъж вашия уебсайт, опа, абсолютно същия проблем. Не, само че тук, за разлика от Google, който ботовете ще се опитат да намалят, така че не, все пак нещо да се върне от вашия уебсайт, хората искат всичките да видят тая невероятна гола картинка, да сте постнали на вашия уебсайт, не, маркетинговата стратегия на фирмата. При което това нещо ви се сипе изцяло. Сега, имаме ресурс лимити в Linux и Unix, които ви дават възможност да кажете, примерно, колко броя максимум паралелно пуснати процеси могат да работят за един юзър. Така, всичките реквести, дето идват само за този юзър, и в един момент от времето няма да бъдат само за този юзър, ами ще имате ресурси и за другите юзери. След това, за вашия интерпретатор, има интерпретатори, като този на Ruby, като този на PHP, които са мега дърни в използването на ресурсите си. Тоест, те ще заделят много ресурси, примерно памет, за да заредят някакви, да кажем, файлчета, след което ще освободят тия ресурси, защото вече ще си направили сметката, обаче няма да върнат паметта на машината. Те си ги оставят в интерпретатора, ако му трябва нещо пак на интерпретатора. А сега си представете, че имате initial и използвате 250-300 мегабайта, за да може да заредите апликейшена, след което на него му трябва примерно 150, тия 100 мегабайта, този процес няма да ги върне на операционната система, защото трябва да мине известно време, гарбич колектора да се усети и така нататък, и това няма да бъде днеска. Нали? Съответно, имате проблем. Това нещо може да расте доста с времето и затова нещо имате лимит,
който е максимум memory, който може този процес да използва. Аз сега си представете, че някой успее да атакува, да прецака някоя скрипча на вашия сайт, не е написано добре, няма проблеми, окей. Обаче, това, което той прави е да отваря файлове един след друг, без да ги затваря. За какво си играе да ги затваря? Неговата работа е да отваря файлове, да види какво има вътре. В една такава ситуация има един готин лимит, който може да ви свърши работа, максимум симултанно с отворени файлове, т.е. успоредно отворени файлове. Можете да му кажете колко на брой всеки един процес максимум колко може да има. Имате още други лимити, няма да ги обяснявам всичките, но идеята е, че всеки един процес сам за себе си има допълнителни лимити. Освен, имате цялостен, който е per user, който е максимум брой процеси, които могат да вървят паралелно. След това, имате един друг начин за рънване на апликейшъна ви в web сервера. И това е директно в web сервера да се заредите модул, и такива са примерно mod PHP, mod Perl, mod Python, mod Passenger и разни други такива модулчета. Идеята им е да имате целият интерпретатор зареден в паметта на web сервера ви. Съответно, всеки един нов child на web сервера директно си идва с интерпретатора, вие нямате какво да се занимавате с това. Много интересни проблеми в тази насока. Първо, това нещо може да работи единствено и само ако хостите един единствен сайт на този web сервер. Причината е, че всички рънват с този юзър. Връщаме се на directly executed CGI. Само, че без CGI. Директно, само, че без CGI. Имате абсолютно същото ниво на сигурност. Да си го кажем, нула. Тези хора, които продължават да рънват тия неща, казват, ние го правим това, защото е по-бързо. Факт е, няма как да не е по-бързо, защото те не четат някакъв файл от диска, този файл не зарежда допълнително библиотеки, този файл не му се налага, нали сега се заделя памет и докато започне да прочита за пръв път, да кажем, PHP файлчето ви, няма да се забави изобщо web сервера, защото той има заредено всичко това в паметта. Обаче, не знам на перформанса доколко си заслужава всеки път спрямо сигурността. Така че това може да се помисли. В този случай, ако искате да сте малко по-сигурни, аз препоръчвам, чарутвайте целия web сервер. За Nginx няма готов модул, обаче за Apache има mod charut и mod security. И двата ви дават възможност при след стартирането на web сервера, той се смени рутата директория или къде си и оттам нататък апликейшените ви трябва да бъдат там. Това е. Когато работите с такъв тип сетъп, това е много важно да го направите според мен. Другия интересен кейс е, те са два. Първото нещо е memory leaks. Ако интерпретатора не е написан като хората, факт е, че има такива кейсове. Mod Ruby, Mod PHP. Ликват памет, ама мъжката. Зареждате едно PHP-нце, и след това идва друг реквест към вашия web сервер. Зарежете друго PHP. Всяко едно си заделя памет. То не ползва тази термита, той си заделя памет. И в един момент от времето се оказа, че вие трябва през известно време все пак да си убивате чайлдовете на web сервера, защото те почват да дадат по 2-3 гигабайта RAM. А пък на практика няма дори реквести да сервират в момента. Това е много интересен кейс. И сега ако се замислим, ако всеки един реквест може да го накараме, да изяжда примерно по 100 мегабайта. Айде не 100 мегабайта, по 10 мегабайта RAM. И ние извъртим достатъчно много реквести, ще накараме web сервера да изведе цялата памет на машината и машината може да я докараме до един стейт, който се нарича out of memory. И в този момент той не може да си спомни за какво точно сме си говорили. Много готиното нещо на това е зависимост от администратора и не колко параноичен е бил той. Може да се настрои машината, когато стигне този стейт, вместо изобщо да се занимава и да пробва рекавери, на практика да ребутне. Много красиво решение, да, съгласен съм, решили сме, че смяната в мемори, окей, ребутваме. Имаме друг кейс. Ако не ребутнем, в Linux специално, има едно нещо, което се нарича OM Killer. OM Killer отива, сортира абсолютно всички програми и решава по едни критерии, които не ги помня, но има едни критерии там, десетина,
по които се отида всички програми и казва, сега ще убият тая. Сега ще убият тая и сега ще убият и тая. И избира ги тия, убива ги и представете си, че един от тия апликейшън е веб сервер. Така, не ви пречи чак толкова много. Обаче представете си сега, че вашата машина се намира в Аляска и тоя out of memory killer вземе, че избие SSH сервера ви. SSH сервера е нещо, с което използвате, за да се вързвате на машината, да я администрирате. Аз сега си представете разговора, който проведете с човека, да че отиде до тази машина да я ребутне. И колко време ще му отнеме да го направи това нещо. И, по принцип, като сме в някакви такива по... не цивилизовани, а по-скоро урбанизирани места, това не ни пречи толкова и не го взимаме предвид. Обаче, когато сложим и то хардвер е там на майка си, имаме проблем с това нещо. И той ще ни се връща тъпкано, наистина, ако не се замислим за този проблем. Та, меморито, аз от моите разговори с девелопъри последните години установявам, че меморито е нещо, което винаги го имам. И ние докарахме ситуацията до това на нормални машини да рънваме 64 гигабайта RAM за уебсайт. Аз за първ път чух за машина с толкова гигабайта RAM, Васил като рънваше подно. Той и повече беше сложил, но той ползваше тая RAM за сторич. Тия програмисти ви гарантирам, че не я ползват за сторич. Как точно успяват да изядат 64 гигабайта RAM, даже не искам да питам вече. Но се случва. И, така, по-честия кейс да изядете цялата памет и по-лесния начин е когато ръмвате демонче. Защото ще ръмвате повече демон. По-редкия кейс е да може да изядете цялата памет, когато използвате CGI с SwagZag, там нещо такова. Защо? Защото ако сложите правилните ресурс лимити, ще може да направите, можете вие предварително да си сметнете един екзекюшен на PHP, колко RAM изяжда, колко максимум успоредно да мога да пусна общо. Така че да сте сигурни, че не може този уебсайт да ви щупи сървъра. Сега, от гледна точка на memory protection на лимитите, трябва да ви кажа, че в Linux има едно нещо, което се нарича control groups, в Solaris има едни zones, което е много готино, можете направо да кажете и тази група от процеси има максимум и толкова ресурси. Толкова IO, толкова CPU, толкова памет, така нататък има още доста ресурси, които може да лимитирате. Тогава дори да се случи out of memory, out of memory то е в група, в тази група, така че няма никакъв проблем, няма да ви изгърми SSH и нещо друго. По принцип, от гледна точка на out of memory, е хубаво да ви кажа, че трябва да се протегнете веб сървърите и SSH-а най-важното init на вашите сървъри. Можете да ги настроите така, че out of memory killer да не ги убива. Има такава възможност. Така, самите интерпретаторите са много интересни нещо. Те са толкова невинни душички, за да работят там за вас. Обаче се оказа, че тия интерпретатори са писани от хора, и в някои случаи даже може би не са хора, не са пълни идиоти. И се получават някакви странни неща. Сега първото нещо, тук искам да разгледаме самите проблеми, свързани с вътре, кой как е написал този код. И аз ви казах, че интерпретатора, неговата работа е да имате функция, която поема някакви параметри и ги конвъртва, т.е. не превежда ги до машин ленгвич. Не така се разбрахме, че това прави интерпретатор. Кой пише тия неща, дето ги тия транслатори? Ами някакви хора, ето днеска им трябва това, утре ще им трябва нещо друго. Повечето хора са искали просто да си решат техния си проблем. Даже не са искали да решат чужд проблем, искали са техния си само да могат да си го направят това нещо. На кефило ги е, че могат да го правят примерно на си, на кефило ги е, че го има в кърна, обаче го няма в техния програмен език, това не са, знаели са си малко, буквално малко, написали са го с двата си крака, знае са малко за този програмен език, вече могат да го ползват, това нещо, де те си го написали, качили са го горе, изведнъж това нещо е станало много популярно. Това е историята на почти всяка функция в PHP.
Не мога да изброя CV-тата, които видях за PHP. Направих си една бърза проверка в събота. Тежко ми стана, защото бяха 4 цифрени числата за всяка една година. Тега имаше и някои 5 цифрени. Така че не желая да обсъждам тази насока, просто ще ви кажа, че това е много, много безумно нещо. И тук съм извадил нещо, което най-много ме изкъпи. PHP интерпретатора, без абсолютно никакви параметри, може да крашне. И то толкова е готино, че той няма да крашне, така че не да спре да работи. Той ще крашне, така че да вземе connection-а. Таймаута, ония, дето казах в началото. Става много весело в тази насока. Имате и другите кейсове, които, в които интерпретатора Python работи в FastAgile режим. Пускате един апликейшън, той си заделя някакви променливи, слага юзера, слага парола вътре, защото клиентът е подал юзер и парола. Той, вие ги слагате в някакви параметри за програмния език, той си ги пазва в паметта, всичко 6. След това идвам аз, правя същия request като предния, само че вместо да подавам юзер и парола, трябвам да търся в паметта на този интерпретатор какви други свободни неща има. И се оказва, че виждам юзери парола, висящи там в clear text. Това е information disclosure. CV-то е много красиво. Подобно нещо имаше и в PHP с mod PHP. Много красиво. Вие на практика минавате, правите 5-10 реквеста към mod PHP на Apache Web Server. Много добре. То записва се цялата тази информация, ще напомним за memory leak-а, то не изтрива нищо, тя остава в паметта на този child. Идва някакъв vulnerable application, в който аз мога да чета всякакви, всякакви адреси в този интерпретатор 6. Аз вече имам тази информация. Така, другото много-много интересно нещо е, че хората, които конфигурират тия неща, тотално не разбират за какво става на въпрос. Причината, значи девелопърът, ето е писал на PHP, на Perl и на какъвто е там програмен език, чиято единствена работа той е бил нает, за да пише на този програмен език. На него е дошъл шефа му и му казал, виж сега, купихме една нова машина, той мина в момента е отпуска, ти знаеш как се прави работа, пусни го, не виждам на твоя компютър си го настроил, пусни го да видим уебсайта дали ще работи. И човека, да, на неговия компютър няма проблем, написал е 2-3 команди, upget, install, всичко работи. Обаче, тия команди са направени с ултра дефалт конфигурация. На дефалта най-дефалтното нещо. По-ясна, по-разпространена конфигурация не е могло да има. Тъс това нещо, идва ви на веб сървъра, идва ви интерпретатора, обаче първите години, когато аз се занимавах с веб, беше разпространено интерпретаторите да ги слагаме в една директорика, която се нарича CGI-bin, която трябва да е публично visible, за да може да си екзекютваме нашите скрипчета. Било то Perl, било то Shell, било то PHP, че и за Python на същото нещо. Там даже вчера разбрах, че и за CSH става на въпрос. Всичките интерпретатори са там. Ако имаме някакъв бъг в самия интерпретатор, както разбрахме, има такива, те са публично достъпни тия интерпретатори. Вие може да ги стартирате на чуждата машина без абсолютно нищо. Ние тогава не го разбирахме това нещо, включително и моя милост, аз съм го страдал това нещо, защото това ми беше една от първите работи като администратор, да администрирам един Apache Web Server. И аз така бях сетъп на PHP-то, защото в сетъпа за PHP пишеше така. Сетъпа за Perl пишеше така го правиш, така работи. До момента, в който не излезе 99-та година, ето това си види. И хората казаха, това дето го правим май грешно. И се промениха и документации и така нататък. Следващото интересно нещо е сетъпа на PHP. Аз тук налягам на PHP, защото другите сетъпи вече по-новите езици са взели предвид някои от поне, някои не всички, но поне някои от проблемите свързани с сетъпа на старите и не са ги направили същите грешки. По-различни са. PHP-то в Apache се сетъпваше с едно нещо, което се нарича Action.
Като екшена, може да си го представите като internal redirect. Какво представлява? Идва един request на този URL и Apache Web Server, ти не си за тук, ти искам, за да може ти да трябва да се визирам, първо ще стартираме този интерпретатор и на него ще му кажа, отиди на това URL и той ще си зареди файлчето. Всичко е много хубаво, обаче така беше се получило, че ти нямаше нужда даже да слагаш PHP файл и ще да достъпиш пак интерпретатора. Тоест, 99-та година, това е 2004-та година. Не са научили много хората там 5-6 години. Продължава да го има този проблем. И това е все още, помежду другото, сетъпа с Actions стои като втория най-използван сетъп за сетъп на PHP. Не. А той си е фанъл. И защо? При 2 години пак имаше проблеми точно с този сетъп. PHP хората решиха да го оправят. Не знам не доколко смислено го оправиха, но... Така, следващото интересно нещо е, че сетъпа, пак ще се върнем на примера с девелопърчето, и Пешко седнал, направил сървърчето, всичко хубаво, обаче Пешко е свикнал да девелопва, на него му трябва ери, на него му трябва дебъгинг и така нататък. И ако си мислите, че това нещо е неразпространено, това нещо го намерихме миналата седмица на един от нашите уебсайтове, на нашата фирма. Нашите девелопери бяха направили следното нещо. Ако върне някаква грешка, каквато и да е грешка кода, той дърпа абсолютно всичко, каквото има със себе си. Само паролите не дърпише. Но абсолютно всичко. Променливи, какво има вътре, конструктори, къде отива, на кои лървата, всичко. И като отивахме да питаме програмистите, те казаха, трябваше да видим никакъв проблем. Те са деплойвали това нещо преди 4 месеца. Това нещо е пример от моята фирма, но аз ви гарантирам, че това нещо го има на всяка една фирма. Особено там, където девелоперите си играят да сетъпват. Защото някой дебъг меседжите, примерно администратора може да каже, аз не искам тия неща да излизат. Не може. Обаче, ако програмистите се изтеркатят и кажат, ние ще ползваме фреймворк. И този фреймворк има едни настройки, дето са вътре в него, до които администраторът обикновено няма достъп, защото на него не му е работа, той не пише кода. Той не може да контролира тия дебъг меседжи там. Обаче има такива, които са на самия сървър, които са ако подаде една запитайка е тук е така и PHP ще ми дъмпне абсолютно всичко. А ако подаде едно тиренце е тук е така и Ruby ще ми дъмпне абсолютно всичко от миграциите. И разни други такива неща. Има настройки, в които дебъгинга може много лесно да бъде изключен, обаче администратора не си е направил труда или изобщо не е знаел. В повече случаи второто. Така, memory leak-овете, споменах вече няколко пъти, да, те могат да причинят denial of service и освен това, освен denial of service, memory leak-овете могат да ви дадат възможност да прочетете чужда памет. И тъпото нещо е, че може да прочетете чужда памет на една седмица назад. Ако този процес не е бил рестартиран на една седмица и никой не е използвал тази памет, тя все още съдържа информацията от една седмица. Толкова е просто. Много разпространени са memory leak-овете също. И сега от тук нататък ще говоря само за простотии, свързани с самите езици. Тук вече аз вчера реших да седна да прочита малко повече, за да мога да ви зарадвам. Доплака ми се и спрях. Дори не знаех колко мъка има на този свят до вчера. Така, аз съм запознат с PHP кода, защото ми се налага да поддържам PHP интерпретатора. И тук съм си извадил някои неща, които са банални и все още валидни. PHP код, представете си, имате една картинка. Снимате една ябълка и картинката е цепите на две части. Първата половинка на ябълката, втората половинка на ябълката. И между двете части слагате PHP код. И казвате, това нещо как може да го направите, за да не се чуете, има една команда split в Linux, казвате split на две части и готово, той ви дава два файла. След това пишете с PHP кода и използвате най-простата команда в Linux, cut. Казвате, cut не ми този файл, cut не ми PHP-то, cut не ми този файл, всичките ги служи в този файл.
И накрая това последния файл кръщавате apple.jpg. Така, това нещо го аплодвате през upload формата на вашия любим форум, комент формата на блога и така нататък. Няма значение какъв уебсайт, дето може да качвате картинка. Тая картинка не е нужно да е 5 мегабайта, и вашия код ще бъде няколко... Няма и килобайт да бъде, сигурен съм. В общи с 3 реда напълно достатъчно работа ще свършите. Така, значи, не е много голямо, добавяте го, може и в иконка да бъде за уебсайта, и то минимална, най-минималната иконка ще бъде напълно достатъчна. Та, кода, който се занимава за функцията в PHP, в GDA библиотеката, която се занимава да вземе размера хикс и игрек на тази картинка, е вънърадо така, че когато чете картинката ви, стига до там, където сте пресякали ябълката, почва да изпълнява вашия PHP код и продължава да чете картинката. Толкова безумно, че не мога да опиша. И проблема е, че 5-6 човека са се опитвали да го атакуват този проблем. В общи е безуспешно. От една страна мейнтейнерите не искат да го правят, от друга страна фиксовете за този проблем са толкова непопулярни, че никой не иска да ги приеме. И никой даже не е поискал да помогне малко на програмистите, защото и тия деца писали, и те не са били на... Както казах, знаели са малко си. Така, това никога не е видял бял свят, сериозно. И все още, дори в най-последната версия на PHP, това съществува като проблем. Повечето хора затова знаят, че като си играят с картинки, използват Image Magic извън PHP, за да са сигурни, че кодът ще бъде сравнително чист от този проблем. Аз си мислех, че не е само PHP с такива безумни неща, ама Python Spiral Library. Сега не си спомня за какво се ползва тази библиотека, обаче това нещо е от миналата година Remote Code Execution. Какъвто си искате код, просто, а пък това е, използва се, библиотеката се използва в основния фреймворк за билдване на Python Application. Да, почти всеки един Python Application може да вярваме, че ползва части от тази библиотека. И съответно има Allowed Arbitrary Code Execution. Същото нещо като с картинката. Абсолютно. И след това викаме, добре, може да има някакви други неща. И погледнах, се оказа, че Python има някакви други също безумни неща, като всеки път, когато използвате невероятното нещо temporary file, mkTemp file, което е някаква там библиотечна функция на Python, тя е 100% vulnerable to race condition. И не само, че е vulnerable, те изобщо не са си играят да го правят, а просто са написали документацията. Това е deprecated, не трябва да го ползвате. Искам да ви кажа, че аз поддържам PHP код, който рънва на PHP 4 и все още имам едни познати, дето рънват на 3. PHP 3. В момента сме на версия 5.6. Безумно е. В документацията на някой от тия PHP-та пише, че е deprecated, примерно в 5 еди коеси, в 4 еди коеси. Аз ги рънвам тия. Мерси, че сте написали, че е deprecated, можеш да го правите. Мисля, че когато отрънват 3, трябва да бъдат забранени от това. Аз тия ги рънвам в чадъл специален за тях. Нека си рънва техния си код, не ме интересува. Трябва да ги рънваш на хардвера, който от ние рънва. Така, следващия кейс е, аз споменах, че има много идиоти, които пишат по тия интерпретатори. Има много мъка. Говорих ви за environment променливите. Ами, сега ще ви кажа, тия environment променливи, всичките интерпретатори ги четат. И почти никой не ги санитайзва. Имам пред, никой от тия не си играе да провери какво точно пише там. Проверете го сега, ако не ми вярвате. Всеки един от тия интерпретатори на Ruby, на PHP, на Python. Няма валидация за това. Защото се очаква някой администратор преди това да е казал: ама аз няма да ти дам да правиш такива неща. Докато не дойде девелопер и да каже: ама на мен ми трябва да правя такива неща. И борбата започва. Така, много от нещата, това, което съм виждал вече, е безумие. Някои интерпретатори сторват sensitive информация, като например
session информация си я предават през environment параметри. Като този environment е много интересен, значи можете да прочетете в прок на всяка една машина, HXXSys се замества с спида на процеса, просто с identifier числото, има едно файлче Environ. Така, сега, някои хора казват, че това файл е read-only само за юзера. Обаче, на практика, вие, ако аксесвате този уебсайт, вие го аксесвате и файловете, които вие стартирате, са с същия юзър. Съответно, тъй като това е ООН-то, примерно, от юзър Пешо, и вие сега екзекютвате друго PHP, също ООН-то от юзър Пешо, това, че е read-only за юзър Пешо, означава, че е read-only за вас, означава, че вие може да прочетете тая тъпа сесия, дето е записана там. Освен това, аз съм виждал безумните неща, като, например, юзери и пароли да се предават в environment, когато се стартира самия интерпретатор, демончето. Разни, казахме FastCGI Demon, да, FastCGI Demon си предава connection информация през environment. Виждали сме го, факт, сетъпът така работи. Той работи. Другия въпрос е доколко има смисъл вече да работи. Така. И от тук нататък вече влизаме в голямата мъка. И това тук е безумието. Имате PHP, първо започваме с него, ще стигнем надолу. PHP има едно нещо, което се нарича Register Global, слава богу спряха, деприкейтнаха го. Обаче, освен че го деприкейтнаха, абсолютно всеки един, който беше свикнал да ползва Register Global, си направи емулация. Не сега, за да разберете колко неприятно е това, представете си следното нещо. Нямате в момента абсолютно никакви промени във вашия application. Не знам как сте го направили, но няма. Така, след това, изведнъж, аз идвам, отварям ви PHP кода, пиша URL-а. Да, тук ще бъде готино да отворим това нещо. Значи, тук е така. Идваме и копираме това нещо. Хоп. Значи, тук добавям нова променлива myvar равна на Jojo. И след това добавям още една променлива mycmd равна на Binbash. И след това добавям още една променлива, която е MyPick равна на какво да бъде ShellExec MyCMD. Така, нещо такова. Това, което прави Register Global за вас е, вие няма нужда да създавате празни променливи myvar, mycmd и mypick. В момента, в който PHP ги види в URI-то, ще пасне URI-то и ще ви създаде тия променливи. Те ще влязат във вашия код. И още по-гадното, те ще бъдат създадени преди дори вие да сте инициализирали някакви такива променливи. Преди. Те съществуват преди вие да сте почнали да работите. Много готино. Много от готините неща в тази насока е, че дава възможност да ви трябва само една променлива, да може да кажете, е това shell exec-а да може да го изпълните и вие вече може да правите абсолютно всичко. Освен това, интересното е, че вие може да оверайтвате променливи, които по принцип трябва да имат други стойности, като им подавате тези стойности директно на URL. И програмистът трябва да се сети, че вие може да правите такова нещо и да го забрани. By default обаче така работи. И аз бях твърдо убеден, че PHP е единственият език, който може да направи такава глупост. До вчера. Когато прочетох за Ruby Mass Assignment, тия хора се бати тъпите говеда, честно. Не може толкова години да има Register Global. Всеки, ама няма човек в интернета да не е чувал за Register Global и да се е занимавал с веб програмиране. И тия хора да направят в Rails глупостта, да направят абсолютно същото нещо. Като вместо да направят whitelist, там е абсолютно по същия начин, само че има blacklist. Само че blacklist е празен by default.
едно към едно. Глупавото нещо, 2012 година, Register Globals спряха, очевидно спряха 2006-2007 година, спряха да бълват лайната с него. Въпреки, че все още има милиони апликейшени, които разчитат на това нещо. 2012 година един от снаги вижда това нещо. Казва им, че не се прави така. Предлага пач да се направи това нещо. Нищо не се случва няколко месеца. И той отива и онова GitHub. Ама тотално дъмпва базата на GitHub. GitHub в момента там хората си шерват, Linux kernel се шерва там, OpenSSL се шерва там. Всичко има там. Много хора разчитат, това им е основното място, откъдето вярват, че това е истинския соц. Аз сега в 5 милиона реда код, не 5 милиона, 50 милиона реда код на кърнала, отидете и намерете 5 реда, които ви правят вън на бол. Намерете ги де. Или в някой друг апликейшн, примерно OpenOffice, Firefox, така нататък, каквото и да е. Разбирате ли, и това е някакъв безумно тъп проблем, който се знае, че съществува с години. И много хора са псували това проблем. Така, до тук с тия глупости, да отидем на JavaScript. Тези неща, които ще говоря сега с JavaScript, въобще не ги има в PHP. Проблемите тук са свързани с самия език. И хората вече са мислили този език, дето не са мислили, като са го мислили. Причината е, знаете какво прави оператора 3 равно? 3 пъти равно. Така, равно по принцип сравнява дали са equal две стойности. Примерно, ако са два стринга, дали са еднакви, ако са две числа, дали са също еднакви, не така. Трите равната, обаче, тъй като ни говорихме в началото за weak typing, т.е. това, че ние сме въвели 1, 2, 3 като числото 123, това не означава, че това не е стринга 1, 2, 3, т.е. буквите, те са цифри, но стринга, не знаете какво е стринг, няма какво да обяснявам, стринга 1, 2, 3 и числото 1, 2, 3 имат огромна разлика. И сега, с 3 равно може да проверим параметъра от едната страна, дали е от същия тип като параметъра от другата страна и след това, ако са от еднакъв тип, дали са и еднакви. Това правят тия два оператора. С удивителната, очевидно, прави обратно. Кейса обаче е, че не е баш така. И в JavaScript, и в PHP може да получите един трик, като например 123 full, три пъти равно на 123 true. Не може такова нещо. Аз една статия просто четох, смях се, плаках и спрях. Защото като продължих надолу, той, човек имаше още 2-3 екрана описано с такива глупости. Няма да имаме време да ви обяснявам за такива простоти. Проблема е изцяло дизайн, проблем на такъв език. Същото нещо, подобно нещо имаме в C, където редовно хората правят проблема, грешката не е проблема, когато асайнваш някаква стойност на променлива, ти даваш 1 равно. Обаче, когато я сравняваш, даваш 2 равните. Обаче, хората редовно бъркат и слагат 1 равно. Знаете ли колко често дори на мен ми се е случвало да напиша for или while и да е с 1 равно и на практика да си... Бе, това що работи още, бе? Какво стана тук? Това е странна ситуация. Така. Аз за тия неща май имах примери тук. Да, ето е това нещо. Имате ли си идея какво ще се получи ето тук? Кое от двете? 11 или 56? 56. Защо 56? Така, ако бяха наобратно? Сигурен ли си? Ето това е проблема. Зависи в кой браузър. Да, това вече е следващото нещо. Зависи с кой engine в кой браузър. Защото от една версия на Firefox до друга версия на Firefox, пък и от една версия на Chrome и така нататък, не се знае. И тук тия неща почват да стават проблемни, защото JavaScript, то е лесен за научаване. В общи линии,
трябва ви 5 часа и вече може да пишете на JavaScript, може да правите гати магиите на този браузър. Само, че няма знаете за тия проблеми. Или по-скоро, вие ще сте запознати, защото го е пишало в книгата, но ще сте обърнали толкова внимание. Та, това тук... Да, това е фичър, знам, това е фичър, разбирам ги тия неща, влизаме в положението на хората, обожавам ги такива фичъри, понякога, по принцип, има един много готин лав, когато се пише на код. Аз може да съм бил много умен, като съм го писал, обаче трябва да бъда два пъти по-умен, за да го разбера след 3-4 месеца. Съответно, трябва да го пишем като за тапаци, каквито ще бъдем ние след 3-4 месеца да четем този код. И такива хакове обикновено ни хапят по газа камилската. Добре, приключвам още мъничко. Нула ще го приключим. Тук за сито ви казах този трик. Първо е интересен друг такъв проблем. Зависимост от контекста, в който се намирате, така както и в JavaScript, една променлива в първо може да има една стойност, може да има друга стойност. С първия ред дефинираме един масив, с втория ред взимаме бройката на елементите в този масив и след това печатаме, като и тук е така, печатаме също бройката на елементите в този масив. И забелязваме, че разликата между скалар и тая вътрешна стойност е тук е едно. И тази разлика може да ни ухапе много неприятно и тук е така. В, ето, в долния фор. Ако не са... били сме хакери, написали сме долу, че DSA, обаче, дали това е нещо, което сме искали? Така, последното, за което трябва да говорим е, в много от скриптовете езици имате C-style, switch или case statement. И основният проблем на това нещо, някой вижда ли го тук? В когато минем кейс var 1, минаваме setup 1 var и след това веднага изпълняваме setup 2 var. Така, много е готово, защото забравяме break. Това нещо се забравя постоянно. Никой не го вижда до момента, в който наистина не трябва да го види това нещо. Има и някакви голто глупости, които реших да ви ги спестя. Колко от вас са виждали първия ред като функционалност в програмните езици? Колко от вас не са питали кое беше отляво и отдясно? На кое беше тру? Да, то е if, ама това нещо е редовния кейс, съм го виждал в web application-ите. Някой го объркал и те го експлойтнали. И не, за това нещо през годините сме писали супер много фиксове, пачвали сме web application. Най-неприятното ми е било, когато трябва да отидем да оправим 60 000 web application в рамките на няколко часа, защото експлойта вече лази по серверите. Неприятни неща. В първо имаме едно нещо, да се нарича 3 параметров open. Ако не ползваме 3 параметровия open, се оказва, че user supplied data е тук е така. User може да ни каже, тук казваме, че ще четем от това файл, но той може да направи така, че да пишем в същото файл. Защото user файла е нещо, което той го подава и тук той просто трябва да сложи по-голям. Или само в случая, тъй като е пъл, тук трябва да сложи плюс и освен, че може да чете от това файл, вече може и да пише в това файл. Много готино. А иначе, принципно, ако го разделиш, юзера вече няма контрол върху начина, по който се отваря файла, ама и кой да чете, ето е тази документация, не, това е извадено от документацията, годните две, кой да ги прочете и да осъзнае, че все пак имат проблем с това нещо. Това в пъл. PHP Variables Order, по принцип в PHP има един трик, тук може да кажете, кои промени ли първо да ви се инициализират? Тук основният проблем е, че има environment, get, post, cookie и вие може да ги пренаредите след сървъра. Сървъра ще инициализира примерно remote ADDR, което ви е IP адреса, върху който по принцип се базира авторизацията на сумати тъпи апликейшени,
И ако сървъра ви е първи, всеки един от тия може да ви... всяка една от тия промени ви може да ви смени remote ADR и която и да е от другите опции. Тук за GPC-то няма говоря, SSL disabling, за него май нямаше... да, нямам слайд. Значи, има супер много хора, които използват SSL, казват, не трябва да сме да използваме сигурна връзка и така нататък. Обаче, примерно, в PHP повечето девелопери, тъй като ги мързи да напишат 5-те допълнителни реда, които трябва за да верифайнат SSL сертификата, те казват, ами, той имаше една опция Verify Off на SSL-а. Та, не, вие правите encryption, ама аз ако съм между вас и сървъра, то е все едно не правите encryption, защото вие никога няма да разберете, че аз съм там. Пък, за мен е хубаво. Така, последното нещо, с което приключваме, е кавичките. Значи, проблема с кавичките е огромен в скриптовете езици, по простата причина, че хората не разбират какво се интерполира и какво не се интерполира. Интерполацията е в двойни кавички, в двойни кавички, ако имате някаква променлива, в някои езици някаква структура, ако имате, тя ще бъде подменена с съответния резултат от действието на тая променлива или на тая структура. В единични кавички интерполация не се прави. Тоест, вътре каквото и да сложите, си остава такова. Моята препоръка към всеки един от вас е пишете с единични кавички, колкото се може по-често само с единични кавички. Така, имате разлика между сега, тук е кофтица шрифта не излиза готино, имате разлика между единични кавички, което е лявото, и добре, дясното, и другото са апострофчета. Апострофчетата, вътре в тях, те не са единични кавички. Това е апострофче. Апострофчето е, вътре има интерполация и се използва в почти всички скриптови езици за екзекюшън на команда. Много внимавайте в апострофчетата какво слагате, защото това изпълнява команда на вашия компютър. Следващото нещо е систем. Очевидно, вътре трябва внимавате какво слагате. И не, няма да навлизам в shell shock и другите глупости. В общи линии, надявам се да ме разбрахте, скриптовите езици не са много-много секюр. Има какво да се поработи в тая насока. Да? Може ли да се знаеш повече за NoSQL Security-то? Ами, зависи от гледна точка на кой NoSQL Engine се ползва. Сега, има такива, които имат самите протоколи си имат проблеми. Повечето NoSQL бази нямат добър SSL support и повечето от тях се използват не само в локали на твоя си компютър и най-добре. Другите неща свързани с security там, само да се замисля мъничко. Да, има NoSQL бази тип Mongo, при които ти можеш да екзекютваш JavaScript вътре. Говорим тук, че не, ако имаме SQL injection, това е чист код injection вече в базата данни. И този код може да го направиш по такъв начин, не, поне чувал съм за такива неща, човека си инсъртва кода и всяко ново query се променя базирано на този код. Не, за SQL injection рядко има такива тежки последствия, не, всяко едно query следващо да бъде пребано вече от тая атака. В някои от тези NoSQL бази имаме този проблем заради начина по който са решили да имплементират ни. Да бъде по-богат, по-фичерич нашия database продукт. Чистито. Друго нещо... И там memory проблеми обикновено има. Connection проблеми няма толкова. Не се сещам за нещо друго. За това на парата на тези проблеми. Да. По-секунди е, ако се хакват. Значи, когато става въпрос за писане на определен код, е много важно пароли и такива неща да бъдат слагани в файлчета, които не са visible през webroot-а на сървъра. Тоест, ако веб-сайтът ти се намира в етая директорика www,
то и не, от тук нататък всичко ти навътре ти е опс. От тук нататък всичко ти е видимо през веб сървъра, ти си слагаш конфигурациите в друга директорика, която не е визибъл за веб сървъра и примерно ти е тук е така conf или kfg и тук са ти конфигурациите, там са ти паролите. Това защитава от това, ако случайно интерпретатора не е конфигуриран добре, има проблем с конфигурацията и веб сървъра дъмпне на твоя код като текст, да не се видят паролите, базите, данни и така нататък. Ще види чист код, обаче няма да се видят пароли, което решава това проблем. Някакви други въпросчета? Е, да, сега. Не, не, ако искаш да служи направо уебсайта, под тайтъл обикновено е най-доброто място, аз така видях нашите програмисти да правят. Да. Пак, значи ти ще черутнеш примерно и тук е така. Така че не, това, което ти е публично визибъл, ще бъде тук. Обаче на интерпретатора ще му подаваш това нещо и той тогава ще може да си аксесне и конфига. Има друг случай, примерно в Ruby, това е или в Rails, методологията е много по-проста. Там зареждаш целия фреймворк, т.е. конфигурацията си, тя ти стои в паметта и всеки чао после наследява цялата ти памет, така или иначе, и нямаш нужда да зареждаш конфигурацията и тогава конфигурацията ти стои само в паметта. И не дори да дъмпнеш текст, ми то си е текст. Така, еми, мога да ходим на побиречка.